Здравейте, аз съм StoyBG и днес ще снимам на Minecraft диамантово оцеляване, но ще снимам много малко, да знаете. Добре, така. Айде тук от блатото, първо трябва да съберем дърво от блатото. Всъщност тук в блатото, по сушата, ще се опитам да намеря къща на вещица и там да се приютя. Да. Там да се приютя, да живея. Ако се върне, ще отрепя, осено и така. Може ми даде някаква пошънка. И добре. Ами не, то. Тук само вода в това блато. Аз долу не виждам. Това не. Няма да живея в блатото, решавам го. Добре. Да знаете, че днес или утре ще снимам също на FIFA 15, ще играя 2-3 мача. Да, това е. На което смятам да снимам, може да снимам на Rolling Sky пак. Тук има кол, супер. Важно е, че откриваме кол още в началото на епизода. И то на първия на всичкото отгоре. Чакай си направим една кирка. Хоп, бам. Добре, събираме. Ще трябва да съберем и малко камък. Така, тук. Камък. И правя камена кирка по-бързо да ги изкопая тея. Какво направих, бе? Купички направих, не знам. Ще са ми нужни за супа. Така не си правя. Бе, както и да е. Добре. Така. Хоп. Хоп. Да знаете, че може да се чува телевизор, защото снимам в стая с други хора. Yes! Iron! Yes, motherfucker! Yes! Iron. Добре, това е много хубаво за оцеляването. Колко? 6 родих. Много хубаво. Супер. А сега върви на добре, но да видим дали ще ни провърви още. Добре, с дървената кирка ще събера камък. Ще трябва да си направи пеща. И такова. И печка. През цялото време си мислех, че компютрите са изчезнали, аз се оказвам, че те са навсякъде. Добре, тук. Така. Камена обратва си. Добре, така ето тук. Добре. Никога не съм си представил, че е възможно подобно. Така. Тук виждам овце. Ще ги убия. Да се размножават неконтролируемо. Нещо се объркало, така и не разбрах какво. Трябва да бъде да. Две овце. Никъде няма да ходя. Добре, тази умря. Препрограмираме. Тази умря. Дезактивираме. Може отново да пуснем тока. Няма да стане. Добре, сега само още една.
Ето, дори 3. Добре, ето тази във водата. О, спаунер на скелети, трава. Скопавам го. О. Добре. След половин час от тук ще мине военен конвой. Разузнавачите ти върши работа. Да, защото съм гений. Какво ще правим? Добре, това беше всичко от мен за този клип. Абонирайте се, дайте лайк. И чао!